Какво предстои след този дует, триет, всъщност това трио, което направихте като отговор на трио Бик? Ами то не е отговор на това трио. Аз разбрах, че има аналози с това трио. Направихме готино парче и го направихме абсолютно благотворително. Изпяхме го в предавания, в които се занимават с благотворителност. Беше готино да е трио, защото това показва, как се казва, този стандарт, в който хората заедно правят нещо повече, отколкото по-отделно. Как се казва, стария племенен принцип, нали. Направихме го, защото първо много се харесваме помежду си като изпълнители, второ си пасваме и сме и приятели, и самото и парче носи да е такъв. Този ток между вас просто нямаш как да... Ние наистина сме много добри приятели. Ако някой така спекулира с това, че има някаква страшна конкуренция, че Любо мрази графа или графа мрази Любо и Орлин, нещо не е окей. Кажи си всичко, ето тук. Нали, това не е вярно, то се вижда. Когато едни хора са направили само бизнес и само така проформа са излязли, си личат искрите, че липсват. При нас се вижда, че ние наистина се уважаваме и сме много близки. Добре, чухме поезия, да поговорим сега за любовта. За любовта. Какво е вашето мнение за любовта? Влюбен ли сте в момента? Вие се базикате с любовта, но ако ви кажа, че няма нищо друго освен любовта, и без любов абсолютно всичко е загубено, супер клише звучи, но любов трябва да има през цялото време и във всичко, което прави човек. Понякога тя разсеева доста. Определено. Ако имаш много работа за вършене, по-добре да не си влюбен. Това ти го казвам абсолютно отговорно. Защото като си влюбен, се понасяш в една инерция и само вегетираш в щастие, но всъщност не вършиш никаква полезна работа. Какво стана с вашата италианска приятелка? Тя в България ли е в момента? Ами тя идва и се връща, използва България, като снима някакви видеоклипове. И се чуваме, имаме така идеи за някакви неща спрямо мене, там, които се правят. Всичко е наред, в смисъл всичко е наред. Дует Ласкала? Не, идеята ми беше дали предстои нещо. Бъдещи творчески планове, любимия ми въпрос. Предстоят някакви неща, които сам ще направя, но двамата не. В смисъл няма да има дуети безкрайни, едни и същи. Добре, приятна вечер. Мерси много. Здраве, благодаря много. Любо, няма нужда от представяне. Music Space TV.